Циркове. Айде пак. Ай стига. Здрасти. Пътна полиция, Здрасти. нещо оръжие, нещо в тебе. Нямам никакви оръжия. Нещо, Абсолютно макетно нещо. Имаш Нищо ли нямам, капитал? нищо нямам. Убивай Има в един дясно, да си автомобила, виж да ga. се ползва. Няма оръжие, имам един Airsoft Brother. Добре, не. Филм къде имат? Внимателно. Положителен. Положителен Какво ще е? кокаин. Давате кръв, нали искате? Отиваме за кръв. Потвърди. Изчакайте. Дано не ми пукнат вената. Краен. Кръвната проба обаче е точно, нали? Да. Окей. Добре. Няма как да не е точно. Защото аз имам видео доказателства, че аз съм спал цяла вечер, станал съм, пил съм кафе, ял съм, правил съм пържени филийки на лайф. Аз имам видео доказателства. Това нещо е Чакайте, фарс. казвам, че Окей. вие, нещо аз да съм твърдял, че вие сте ползвали или не ползвали. Виждате, машината го показва. Да, тя го показва. Аз точно от това се опасявах и то се случи.